Така, аз ви приветствам днеска а, на днешния прекрасен вебинар за себелюбов. И днеска ще си кажем малко повече за това как себелюбовта се отразява на всички области на живота. Тя е една от най-важните теми и днеска ще ви кажа как точно ми се случи да знам да чистя за себелюбовта и при партньорите, и при здравето, и при всичко. Аз съм терапевт от 2010-2011 година и минаха 6-7 години, докато станах яснозрива, ясновидна и работейки с много силна методология, ми беше продиктувано, че там, където има любов, няма болести. И навсякъде и при всеки един човек, че трябва да се изчисти себелюбов и себестойност и да се отвори сърцето на 100% за безусловна любов. Това бяха много силни думи, това беше 2017 година и от тогава наистина с всеки клиент го работя, аз самата си го изчистих и се усетих много по-добре. Така че себелюбовта е за всички от вас, които искате повече здраве, които искате повече любов. Независимо за какъв здравословен проблем се работи, винаги започваме от себелюбов и себестойност. Независимо дали искате да подобрите партньорските отношения или да намерите нов партньор, отново се започва с себелюбов и себестойност, след което се чисти всичко останало. Накрая на вебинара ще има въпроси, ще може да си казвате всеки в пробната сесия какво искате да изчистите, какво ви дразни във вашето тяло. Така че темата днес е себелюбов тяло, но преди това ще ви разкажа малко повече, за да знаете какво всичко трябва да се направи. Така че как да подобри отношенията с партньора си е 6-седмична програма за повече любов. Живееш ли мечтания живот? Това е за теб, ако си мислиш, че заслужаваш повече. Ако реалността се разминава с твоята представа. Ако не си правила никакви терапии до сега, но и ако си пробвала, каквото и да е и нямаш резултат. Тук ще намериш истината, тук ще разбереш кои са истинските причини на това, което живееш. Отново и отново, след всяка диптерапия и акаша, това ни се доказва. Ще получиш отговорите, които цял живот търсиш, ще получиш ключ как да си помогнеш, но пътя трябва да го изминеш ти. Дип практиките са една много мощна техника, ръка за ръка, със своята душа вървиш по пътя на изцелението. Отиваме много надълбоко, изтръгваме корена, причината на това, което живеем и след изчистването настъпва промяна. Тези промени ги усещате всички вие, които сте и в школата по диптерапии, които сте минали с мене някакъв вид терапии. Така. Защо се получава така, че имаме трудности? Ние всъщност като души сме дошли тук, за да минеме през някакви лекции. Земята е като училище, като чистилище. Освен това, всички имаме през предпоставките да живееме мечтания живот, но знаете, че това, което го постигаме лесно, не го уважаваме и затова обикновено става след малко повече работа. Грижиш ли се за всичко и за всички? Добра ли си, услужваш ли, помагаш ли, слагаш ли другите на първо място? Ако в това се виждаш, значи това е абсолютно за тебе, защото ние трябва да се слагаме поне на ниво с другите, ако не и на първо място. И когато ние сме в силата си, в мисията си, силни, емоционално стабилни, знаем много повече да помогнем и на другите. Така, през последните 10 години наистина съм помогнала на десетки жени да си живеят мечтаната любов, да се върнат по пътя си тези, които са се загубили, отклонили от пътя си. Има най-различни причини, наистина, всеки случай е индивидуален и хубавите и стойностите неща просто не се постигат лесно. Да, спомням си двойката, която ми благодареше, че живеят втори медени месеци. Това, което е разликата за партньорски живот е, че достатъчно единия от двамата да работи с тази техника диптерапии и се променят към добро отношенията. Това е много интересно. Също така интересното е, че може да работите и сами с себе си, ако научите техниката в школата.
Спомням си дамата, която спечели сърцето на мъжа, в който беше влюбена. Това беше много интересен случай, защото този мъж търсеше и се срещаше с най-различни жени. Тя се влюби в него. И ми се обади и казва: Рени, можеш ли да направиш така, че да се влюби в мен, или така, че, нали, да избере мене? И аз си казах: аз магии не правя, може просто да го изчистиме, за да ти стане като идеален партньор и би трябвало да се насочи към тебе, но не мога да гарантирам резултати. И всъщност той си избра нея, така че беше много, много, много хубаво. И разбира се, съм помогнала на десетки клиентки, които възвърнаха любовта си заслужено. Добре, няма сега да минаваме много по тези текстови неща. Защо така се случва, че двама души се разделят, пътищата им се раздалечават, времето просто променя хората, околностите? Ако си се омъжила, ако си влязала в рода на мъжа, си поела родовите програми на мъжа, тези неща ги чистиме в Акаша, заедно с Зарчето, които я познавате. И ти самата като душа си носиш задачки, носиш си уроци за разбиране, за изживяване. Ти си поела и договори, по договор на душата, някакви задачи от своя род. Тук ще дам един пример. Имахме една клиентка, която имаше програма "След слънце идва мрак", и винаги, когато се влюбваше и започваше нова връзка, след половин година всичко се разваляше, защото беше поела да живее много стар случай от рода на жена, която загубва, мисля, детето си, и всъщност след слънце идва мрак. Такъв беше записа в целия род, който вървеше надолу по рода. Когато го дигнахме, сега очакваме тя да остане с този партньор и всичко да се нареди. Така че наистина сесиите са много интересни. Аз съм си написала какво искам да ви кажа, за да не пропусна нещо. Ако си мислиш, че не си щастлива, но знаеш, че можеш да бъдеш щастлива, ако си мислиш, че не заслужаваш, това също е чистимо. Това ще бъде трета и четвърта сесия в този месец. Ако имаш каквито и да е съмнения, просто ги хвърли зад гърба, защото всеки от нас имаме свободната воля и можеш да изчистиш всичко по пътя си. Ако усещаш, че заслужаваш повече, може би това е това, което отдавна търсиш: да се измъкнеш от клопката на трудния живот, на повтарящите се случаи. Ако се питаш как можеш да го постигнеш и дали изобщо има някой, който може да ти помогне, аз искам да ти кажа, че има кой. Защото дип практиките са една много мощна техника. Водите душата, точно правиш това, което трябва да изчистиш, това, което душата има нужда да изчисти. Отиваме надълбоко и изтръгваме причината, корена на това, което живееме. Веднага след чистенето, същия ден, на втория ден, настъпва промяна. Така много добре можеш да разбереш дали това е за тебе, как работи за тебе. Така че всички наши срещи са практически и помагаме да се освободят тези енергии и проблеми, които решавате, включително здравословни. Тези, които сте нови, аз съм сертифицирана по 8 техники, работя от 2011 като терапевт и съм създател на 2 методи: дип терапиите и 3 пъти енергийна чистене, плюс работя с екип в Акаша. И дип терапиите са просто една уникална техника. Аз днес няма да минавам целите слайдове, защото ние днес сме се събрали да усетите една сесия. Може би тук само ще кажа още няколко неща. Бих се радвала да се оцените как се чувствате в момента от -10 до +10. Ако имате лист, химикал, може да си вземете или може да напишете в чата. Така че първото число е как се чувствате от -10 до +10. -10 е ненавист, необич, нещо лошо, нещо негативно. Така че ако виждате чата, може да напишете. Вижда ли се чата, Веси? Да, вижда се. Добре, значи това е първото число. Второто число е много важно: колко щастливи се чувствате в момента. Искам просто да го осъзнае всяка една от вас. Колко щастливи се чувствате в момента на скалата от -10 до +10. -10 е пълно нещастие, нулата е нито така, нито така. +10 е абсолютно безусловно щастие.
Искам да си осъзнаете това число, защото ние всички се стремиме да бъдем щастливи. И тук само ще кажа едно нещо. Ние имаме много проблеми. И сега ми се обаждат клиенти, и днес говорих с клиентка, иска здравословен проблем да решава, иска отношение с дете да решава, иска отношение с мъж да решава. Проблеми и проблеми и проблеми. Работа, кариера, всичко може. Обаче в момента, в който имаме здравословен проблем, в този момент всички други неща изчезват и стават второстепенни. Още веднъж ще го кажа. В момента, в който се появи важен здравословен проблем, всичко друго става излишно, защото ако ние не сме здрави, тогава нищо друго не може да ни зарадва, нищо друго не ни прави щастливи. Затова искам да ви кажа, наистина обърнете внимание на себелюбов. И там е добре да изчистите тези неща. Себелюбов тяло, сега може да ги оцените. Себелюбов тяло. Колко обичате тялото си? От -10 до +10, едно чисълце. Моля да напишете в чата тяло и число. Колко обичате характера си? Колко се приемате? Какви сте? Аз винаги казвам на моите хора, като си представиш как знаеш да се влюбиш в някой друг, колко обичаш себе си, защото това е показно. Вие всички имате някакъв капацитет, колко знаете да обичате. И знаете колко знаете да се влюбите. И моята задача е да ви накарам да се влюбите сами в себе си. Сутрин, когато станете и се погледнете в огледалото, наистина да се усмихнете, да се харесвате, да се чувствате приятно в това тяло, което е колата на душата и което ви е дадено за този живот. И ако се отнасяте към него с любов, то ще процъфтява и ще е красиво и ще излъчва една прекрасна енергия. Така, себестойност, лична себестойност. Себестойност чистиме 4 вида според темата, с която работиме. Цялостно колко стойностни се чувствате като човек в обществото. Това е първата себестойност. Веси, моля да напишеш себестойност, ако някой пише числа отдолу да се вижда. Второто число е себестойност като партньорка. Третото число е себестойност като майка от -10 до +10, тези, които сте майки. Имате ли чувство на вина? Стига само да си отговорите да или не. Чувството на вина винаги е добре да си го изчистите, защото то ви смъква надолу. Това е негативна енергия. Ваше самочувствие, на колко смислите, че имате, и самоуважение. Добре, минаваме нататъка. Така че, 7 теми, които чистиме, днешната ще е показна, плюс още 3 през юни и 3 през юли, които ще променят вашите любовни партньорски отношения и са основи и за намиране на идеален партньор. Тема 1 е чистене на себелюбов в тяло, показна сесия. Това ще направим днеска. Втората тема – черти на характера ми, които искам да премахна, които не ми харесват. Това ще е другата седмица. Това ще е на 12 в четвъртък, тази втора тема. Третата тема – чистене на себестойност и уважение, всичко за което се критикуваме и за което ни критикуват, чистене на себестойност. В детството кой не е бил доволен от нас, това се изчиства. И четвърта тема – чистене на това, че съм жена, неизгоди. Тези 4 теми са основа и за здравето, за здравословни проблеми, и за партньорски отношения, и за кариера и работа. Ние трябва да се приемем, да се обичаме и да се харесваме, за да може другите да ни приемат, обичат и харесват. Това е основоположно. Също така партньора ви прави огледало на това, което не е решено във вас. Всичко, което си мислите за вас негативно, партньора след половин година ще почне да си го мисли също. Така че е много важно да изчистите в себе си нещата, за да получавате нови огледала. Сега, юли месец. Тези, които имате здравословни проблеми, ще си продължите лично с мене в лични терапии, където ще чистиме било то корени на
рак, цисти, онкологични заболявания, хашимото имам в момента някои клиенти, щитовидна жлеза, хистаминова интолеранция, белодробни проблеми, астми, задушавания, памет, зависимости и така нататък. Най-различни са темите. Може да си направите безплатна консултация с мен, ако имате здравословен проблем. Аз работя с духовни причини на болестите, чистиме всички страхове от лекари, болници, смърт, страхове за близки и така нататък, които ви смъкват надолу, стават емоционално стабилни и чистиме корена на болестта. Защо болестта се е появила? Когато се изчисти корена на болестта, никога повече тя не се връща в тялото, но разбира се, ако вече сте заболяли на физическо ниво, е необходимо да си следвате медицинската пътека и какво лекарите ви казват. Същевременно имала съм пациенти от рак, които след няколко дип терапии са отивали на контролен преглед и са имали подобрение с 50, 70, 80% намаление на образованията, което са много добри резултати без всякакви други лекарства и хранене и така нататък. Така че, изчиствайки духовните причини на болестите, повишавайки себелюбов, себестойност и травми на сърцето, това още е нещо, което се чисти индивидуално, ние може да сме напълно здрави. И не само да сме здрави, но това е и основоположно за минаване в 5D, където устаряването спира и просто живеем в едно здраво тяло. Но който иска повече информация за това, наистина в лична консултация ще кажа какво трябва да отработи. Целта на тези, ще върна още назад, целта на тези 3 сесии, втора, трета и четвърта сесия, включително и днешната безплатна, целта на тези сесии е една единствена: да ви струва по-малко пари. Това означава, че всеки от вас трябва да мине през тези терапии: себелюбов в тяло, себелюбов в характер, себестойност, не изгоди на това, че съм жена, то си е пак към себестойността като жена. И по този начин, вместо да плащате 4 терапии, аз съм ви направила наистина много добра цена, 70% намаление на групови сесии, за да може да бъде достъпно това нещо до всяка една от вас. Значи, само ще кажа накратко, една сесия струва 49 евро в група, а цената на 3 сесии, втора, трета и четвърта, е 39 евро, с 10 евро по-малко от една сесия. Също така, който си ги вземе, тези сесии ще получи на запис всичките сесии 4. Ако не може да присъства на някой от тях, да може да се направи допълнително. Така, тези от вас, които искат по-добри отношения с партньора и повече любов, могат да продължат през юли месец с още 4 сесии, които са концентрирани за партньора. Премахване на това, което ме дразни в партньора, ще е по-късна първа сесия в месец юли, мисля, че 2 или 3 юли, и след това ще има 3 платени. Премахване какво партньора го дразни в мене, това, за което ви критикува, за да спре да ви критикува. Чистене, да, това, което ме дразни горе е тяло, тук е характер, чистене на това, което не го дразни в мене и защо се чувствам по-малко стойностна като партньорка. Тук разглеждаме стойността от гледна точка на това, че съм партньорка и какво мога да дам на партньора. И разбира се, вече индивидуално, който има нужда нещо да изчисти, може моделите на любовта, това ще ви е бонус сесия, моделите на любовта, която живея. Ако отношенията между мама и татко в детството са били нарушени, напрегнати или имало раздяла, това нещо се отразява и на вашите любовни отношения. Може да се отрази. Добре, аз мисля, че стига от тези слайдове. Просто исках да имате някаква представа за това какво ви предстои. Така че надявам се да ви хареса днеска, тези, които сте нови, тези, които вече ме познавате, знаете как работиме. Така че ще дам пауска. Днеска ще е всичко в едно.
Добре, така че моля да си поемете въздух, седнете удобно, облегнете се, надявам се, че имате чаша вода, кърпички, ако ви разплача и два-три пъти си поемете въздух. Ще дадеме цел на терапия. Кажете си: душа моя, ангели мои, моля ви за помощ, охрана и ръководство в днешната терапия с цел обичам безусловно тялото си и се приемам такава, каквато съм. Щастлива съм, че съм тази душа в това тяло. Моля да ме взимате в първите моменти, когато нещо съм живяла от раждането. Аз си давам цел, без вие да говорите. Душа. Моля да ме водите, за да бъдат изчистени всички програми на жените в тази група. Благодаря. Още веднъж себелюбов тяло, запомнете си числото от -10 до +10, колко се обичате в този момент. Себелюбов тяло. Добре. И сега ще започнем приемането. При всички най-големия проблем е корема, затова започваме от корема. Искам да си представите сега, че сте малки момиченца, малки момиченца и се оглеждате, наблюдавате мама, татко, баба, дядо, леля, чичо, съседки, лелки в детската градина, жени на плажа. Не търсиме най-големия корем, търсиме кой има корем. Кой има корем? Намерете първия човек, който има корем. Ако си отворите камерите, това няма да е на запис, само аз съм на запис на големия екран и може да вдигате ръка да ми показвате, че сте намерили. Първата жена, мъж, който има корем, може да е мама, когато е бременна с друго дете. Повечето от вас вече са намерили. Сега пред всяка ваша думичка ще слагаме думичката приемам. Не в смисъл съгласна съм, а в смисъл стоя и наблюдавам, че това се случва в този момент. Бъдете малките момиченца и моля да повтаряте. Приемам, че има корем. И няколко пъти. Приемам, че има корем, приемам, че има корем, приемам, че има корем, приемам, че има корем. Че има корем, приемам, че има корем. С затворени очи сме в детството, в алфа състояние. Представяте си хората около себе си. Приемам, че е голям. Наблюдавайте го корема. Приемам, че е голям. Приемам, че и пречи. Или му пречи. Приемам, не може да си закопчее копчето. Който го има, който го няма, мълчи. Или приема нещо друго. Приемам, не може да си закопчее копчето. Приемам, малки са и дрехите. Приемам, че не ги закопчава. Приемам, напъва се да ги закопчее. Приемам, че не може. Приемам, че не може. Не може да ги закопчае. Приемам, че не може. Представете си картинката. Приемам, че не става. Приемам, не се закопчава. Приемам, откопчава се, който има. Приемам, къса се. Приемам, стяга я. Там панталона, полата, в кръста, приемам, стяга я.
Приемам, че има сланинки. Приемам, че е сланинеста или си го кажете по свой начин. Приемам, че е сланинест корема. Приемам, че е разхлабен. Приемам, тресе се. Ако някоя дума я нямате, или си сложете друга дума, или търсете друг човек, на който му се тресе корема или на който го има това. Винаги сме в детството до 16, първа случка. Приемам, тресе се. На кой му се тресе корема? Наблюдавайте като ходи. Приемам, тресе се. Или като се смее. Приемам, че се тресе. Приемам, че ме потриса от това. Бъдете малките дечица, наблюдавате на някой корема. Приемам, че не е стегнат. Приемам, че не е с мускули. Приемам, че е отпуснат. Приемам, че е голям. Приемам, че е дебел. Приемам, че е пораснал. Приемам, че стърчи. Приемам, че върви пред него, който има. На мен отгоре ми се диктуват програмите, които ги има при някой от вас. Приемам, че върви пред него. Приемам, къса му е фанелката или къса и е фанелката. Приемам, вижда се корема. Тук ми идва някакъв мъж, че виждате. Приемам, че е космат. Приемам, че е грозен. Може да е някой чичко на плажа. Приемам, че е грозен. Някой съсед, татко, дядо, познати. Приемам, че не ми харесва, като някой има корем. Приемам, че има тумбак. Може би някой имате съученици по-пълни и му викат Шишо. Или някой на някого вика Шишо. Приемам, че му викат Шишо. Приемам, че има коремче. Някой детенце. Приемам, че има коремче. Приемам, че е нашишкавял. Приемам, че е подуто. Коремчето. Приемам, че е подуто. Който имаше, приемам, че е като Малибу. Приемам, че е на слоеве. Като хармоника. Нали знаете някой, като седне на туалетната някой детенци, му е коремчето на хармоника. Приемам, че е на хармоника. Приемам, че е в повече. Приемам, тежи или тежи му корема.
Приемам тежи. Приемам задъхва се. Приемам, че пъшка. Приемам, че шумно диша. Приемам дебел е или дебела е. Приемам колко е дебела или дебел. Приемам, че е напълняла. Напълнял. Приемам, че е пълна. Приемам, че не е същата както преди. Приемам пречи. Корема, разбира се, си представите. Приемам пречи. Приемам, че и пречи. Приемам, не го обича. Приемам, иска да го махне. Приемам, не може да го махне. Приемам, че не знае как. Приемам, че трябва да не яде. Приемам, че трябва да пази диета. Приемам, че иска да го няма. Приемам, че го има. Приемам, че и пречи, че го има. Приемам недоволна от това. Приемам, че не е доволна от това. Приемам недоволството й. Приемам негодованието й от това. Приемам и ядосва се сама на себе си. Приемам и ятие на това, че пълнее. Приемам разваля и се фигурата. Приемам, че и пречи, че и се разваля фигурата. Приемам, не иска да е такава. Приемам, пречи и че е такава. Приемам, че е такава каквато е. Приемам, мисли си, че е грозна така. Приемам, мисли си, че е грозна. Приемам, мисли си, че е пълна. Приемам, мисли си, че е надебеляла. Приемам, знае, че е надебеляла.
Приемам, че казва, дебела съм като прасе. Намерете кой го казва или нещо друго, което казва. Приемам, че казва, трябва да отслабна. Приемам, че се чувства като прасе. Приемам, само с това се занимава. Приемам, разказва го наляво и надясно. Приемам, само говори, че иска да отслабне. Приемам, че иска да отслабне. Приемам, че не отслабва. Приемам, стои си една и също. Приемам, че става още по-дебела. Приемам, че става още по-пълна. Приемам, че пълнее. Приемам, че става все по-пълна. Приемам, че става все по-дебела. Приемам, че пъхти. Ако е мъж, става все по-дебел. Приемам, че пъшка. Приемам, че казва ох. Или уф, или всеки да си каже каквото чува. Приемам, че казва ов, тежко ми е. Приемам, че казва, че й е тежко. Приемам, че казва тежи ми. Приемам, че й тежи. Приемам, че тялото й е тежко. Приемам, че няма форма. Приемам, че няма кръст. Приемам, че не се вижда кръст. Приемам, че не се вижда талията. Приемам, загубила се е. Приемам, че е загубена. Приемам, няма я. Приемам, че е равна. Приемам, че не е сталия. Приемам, че не е вталена. Приемам, трудно се качва по стълбите.
Приемам, че трудно се качва на кола. Трудно се качва само и си представите на къде. Приемам, че трудно се качва. Приемам, че върви тежко. Приемам, че стъпва тежко. Приемам, че стъпва тежко още малко. Приемам, че ходи тромаво. Приемам, трудно се обува. Приемам, клати се като ходи, който го има. Приемам, трудно си връзва обувките. Приемам, трудно слиза по стълбите. Приемам, всичко и тежи. Приемам, всичко и натежава. Приемам, оплаква се от това. Приемам, говори на съседките за това. Приемам, казва, че е болят ставите, който го има. Приемам, че е болят ставите. Приемам, че е болят краката. Представите си ставите или краката, приемам, че я болят. Приемам, че не си харесва формата на краката. Приемам, казва, че не са оформени. Приемам, казва, че са равни. Може да си добавяте свои думи. Приемам, казва, че са криви. Приемам, казва, че не са прави. Приемам, пречи и какви са. Приемам, че не ги приема. Приемам, че не ги харесва. Приемам, че не иска да са такива. Приемам, че не иска да са такива каквито са. Приемам, иска да са други. Приемам, че иска да са по-красиви. Приемам, че иска да са по-формени. Приемам, че цялата иска да е по-красива. Приемам, че не си харесва кожата. Приемам, груба е, който има.
Приемам, че е на бръчки. Може да ви излизат различни хора при различните програми. Приемам, че има тръпчинки. Приемам, че има тръпчинки като портокал или си го кажете със свои думи. Приемам липсата на извивки. Приемам, че са и криви. Сега си представите пръстите на краката. Приемам, че са и криви. Приемам, че изтърчи кокълчето. Приемам, че не са и прави. Приемам, че не се харесва, като се гледа в огледалото. Приемам, че се критикува. Приемам, че говори лошо за себе си. Приемам тая ненавист. Нещо ненавижда в себе си, при който го има. Приемам тая ненавист, който го няма да мълчи. Приемам не си го харесва. Сега цялото тяло приемам не си го харесва. Приемам, че си мисли, че краката са и къси. Приемам, иска да са дълги. Приемам, че не са дълги. Приемам, че иска да са стройни. Приемам, че не са стройни. Приемам, че цялата иска да е стройна. Приемам, че иска да е хубава. Приемам, че иска да се харесва. Приемам, че си мисли, че не е хубава. Приемам, че като си мисли, че не е хубава, и другите си мислят, че не е хубава. Приемам, гледа се критично. Приемам, критикува се. Приемам, че се критикува. Приемам, иска да е различна. Приемам, че не си харесва тялото. Приемам, отрича го. Приемам, че го отрича. Има право да не го харесва и да го отрича.
Позволявам да не го харесва и да го отрича. Представите си я пред огледалото. Има право да е влюбена в себе си и да го харесва. Позволявам да е влюбена в себе си и да го харесва. Представите си, че сте малките деца и виждате за първи път себе си на снимка. Приемам, че това съм аз. Приемам, че това съм аз. Приемам, че не се харесвам. Бъдете малките дечица, виждате се в огледало или на снимка за първи път. Приемам, че не се харесвам. Приемам каква съм. Тънка, дебела, пълна, къса, с рядка коса, каквато искате. Приемам каква съм. Приемам, че си мисля, че не съм хубава. Приемам, че си мисля, че съм грозна. Приемам, не си харесвам косата. Приемам каква е. Гледате снимката или себе си в огледало. Приемам каква е. Още. Приемам, че не е друга. Приемам, че така изглежда моята коса. Приемам, че искам друга. Приемам, че е като нейната. Като на мама, като на баба, като на кой. Приемам, че е като нейната. Приемам, че не ми харесва. Приемам, че е къса, който има. Приемам, че е рядка. Приемам, че не е дълга. Приемам, че не е такава, каквато искам. Приемам, че е различна. Приемам, че като стана голяма, ще си я бойдисвам, който има. Добре, сега ще минем цялото тяло отгоре до долу. Който имате нещо, си го казвайте. Приемам, че не си харесвам челото. Който го има. Който го няма, го прескача. Приемам, че ми е малко. Приемам, че ми е ниско. Приемам, че не си харесвам ушите. Приемам, че стърчат. Приемам какви са. Приемам, че не си харесвам веждите. Бъдете малките момиченца в огледало или на снимка се гледат. Приемам, че не си ги харесвам. Приемам, че не си харесвам миглите. Приемам, че са къси. Приемам, че са малки. Приемам, че липсват.
Приемам, че не ги харесвам. Приемам, че не си харесвам носа. Приемам, че е крив. Приемам, че е грозен. Приемам, че не е прав. Приемам, че не е хубав. Представите си бузите, приемам, че са ми големи. Приемам, че всички ме щипат. Приемам, че не искам да ги имам. Приемам, че ги имам. Добре, приемам, че не си харесвам зъбите. Който иска да си каже, приемам, че нямам един зъб или нямам зъби, там където ви се махат млечните, израстват големите. Приемам, че съм щърбава. Приемам, ужасно е. Приемам, срам ме от това. Приемам срама от това. Бъдете в първия срам. Приемам, срамно ми е от това. Приемам, че не съм подготвена за това. Който има, приемам, че децата се смеят. Ми се смеят. Добре. Минаваме надолу. Приемам каква брада имам. Приемам, че ми е къс врата. Приемам, че не си харесвам раменете. Добре. Приемам, че не си харесвам ръцете. Цялостно ръцете, отгоре от раменете. Какви са ви ръцете? Наблюдавайте тънки, дебели. Всеки да си приеме неговите. Приемам, че са. Добре. Минаваме надолу. М, Добре. Приемам, че приемам, че тялото ми е такова каквото е. Наблюдавайте се в огледалото. Приемам, че тялото ми е такова каквото е. Бъдете на най-малката възможна възраст, която си спомняте. За първи път се виждате в огледало. Приемам каква съм. Приемам, че не съм друга. Приемам, че съм такава каквато съм. Добре, още стриите не сме ги чистили. Приемам, че имам чертички там. Има чертички там някой. На кой виждате за първи път такива чертички? Приемам, че има чертички там. Може да е мама след второ дете, баба. Приемам, че има стрие. Приемам, нацепена и е кожата.
Добре, приемам каква е. Добре, представите си отново как се гледате в огледалото. Приемам се. Няколко пъти. Приемам се, приемам се, приемам се, приемам се и 20 и 30. Приемам, че това съм аз. Приемам, че не обичам да ме гледат, който има. Той сам си го е предизвикал. Приемам, че ме гледат. И имат право да ме гледат. Позволявам да ме гледат. Обратното, имат право да се обърнат, да гледат на другаде. Позволявам да гледат на другаде. Добре. Сега искам да си представите, че сте тинейджърки и вече имате малки гърди. Приемам какви са. Добре. Сега кажете си, връщам се тук и сега 3 пъти. Ако някой има нужда да спие вода, да отвори прозорец, тоалетна и ще направим прошки, 1 минутка пауза давам, без да си отваряте микрофоните, който иска да ми пише, за да не прекъсваме записа. Добре. Така че още прегърбена казвате, че искате да изчистите. Някога са ни се карали на момичета, че се изгърбваме, гърбиме, като почват да растат гърдите. Искам да бъдете там, където се гърбите. Първокласничета или по-големички, като ви растат гърдите. Приемам, че се гърбя. Още. Приемам, че се гърбя. Приемам, че ми се карат, че се гърбя. Приемам, че ми казват изправи се. Приемам, казват да се изправя. Приемам, че забравям да се изправям. Приемам, че съм такава, каквато съм. Добре. Така, сега си кажете, връщам се тук и сега. 3 пъти. Ще си правиме прошки с тялото, при което може да погледнете. Галя се от главата до петите. С всяко изречение ще бъдем по-дълго. Това са прошки към цялото тяло. Първото изречение ще извинявай за всичко, в смисъл. Всичко, което съм си помислила за тебе, тяло мое, всичко, което съм казала, всичко, което не съм харесвала, всичко, което съм искала и съм го нямала. Извинявай за всичко. И почват от косата. Извинявай за всичко, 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 извинявай за всичко. Минавате през талията и надолу по бедрата и надолу по пръстците. Извинявай за всичко, извинявай за всичко. И пак отгоре от главата. Моля те, прости ми за всичко, моля те, прости ми за всичко. Лицето, моля те, прости ми за всичко, моля те, прости ми за всичко. Врата, моля те, прости ми за всичко, моля те, прости ми за всичко, моля те, прости ми за всичко, моля те, прости ми бъджаците, дупето, всичко, моля те, моля ви, простете ми за всичко. Добре.
Прощавам ти за всичко. Може да си сложите ръцете на сърцето. Прощавам ти за всичко. Това си е вашето тяло, вашата кола. По-здрава е от желязна кола. Прощавам ти за всичко. Много пъти. Прощавам ти за всичко. Прощавам ти. Пак се галете от главата до петите. Прощавам ти за всичко. Прощавам ти за всичко. И косата. Прощавам ти всичко. Прощавам ти за всичко. Прощавам си за всичко. Искам сега да си простите за всички моменти. Тялото се развива, променя. Простете се и за всичко. Как сте изглеждали, какво не сте харесвали. Били са други времена, сега имаме други възможности. Прощавам си за всичко, с усмивка, с любов. Прощавам си за всичко, прощавам си за всичко. Прощавам всичко, което съм правила за тялото или не съм правила за него. Прощавам си за всичко. Прощавам си за всичко, за всички манджи, които съм яла в повече. Прощавам си за всичко, прощавам си за всичко, прощавам си за всичко, прощавам си за всичко. Прости си и ти за всичко. Пак почвате от главата. Прости си и ти за всичко. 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 Благодаря ти за всичко. Благодаря ти за всичко. Благодаря ти, че те имам. Благодаря ти, че си само мое. Излъчвам ти любов. Може да сложите двете ръце на сърцето. Излъчвам ти любов. Пак може да почнете от косата. Излъчвам ти любов, излъчвам ти любов. Лицето, излъчвам ти любов. Зъбите, излъчвам ти любов, излъчвам ти любов. Врата, излъчвам ти любов, излъчвам. Излъчвам ви любов на гърдите, излъчвам ви любов, излъчвам ти любов в кръста, излъчвам ви любов в крака, бедра, тупе, излъчвам ви любов в пръстци, излъчвам ръчичките ми, излъчвам ви любов, колко работа се свърши. Бицепсите, колко са износили неща, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов. Устните, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов. Очите, излъчвам ви любов. Нослето, излъчвам ви любов. Пузите, излъчвам. Цялата кожа, излъчвам ти любов, излъчвам ти любов, излъчвам ти любов. Добре, нека да си направим и органите към сърцето. Излъчвам ти любов. Гърдите, излъчвам ви любов. Сланинките, излъчвам ви любов, те ще се разтопят. Коремчето, излъчвам ти любов. Бъбреците отзад цвенете, излъчвам ви любов. Черният дроб, излъчвам ти любов. Цялата храносмилателна система и стомаха, излъчвам ти любов. Представете си пикочния мехор, на коранчето си сложете ръцете и излъчвам ти любов. Комплетните полови органи, излъчвам ви любов. Можете и отделно към матката и към яйчниците. Излъчвам ви любов. Излъчвам ти любов, излъчвам ти любов, излъчвам ти любов към външните части, женски органи, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов. Бедра, ставите, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов. Талията, излъчвам ти любов, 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 излъчвам. Краката, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам. Пръст,
Коленете, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов, излъчвам. Пръстците, излъчвам ви любов, излъчвам ви любов. И към ходилата, ако ги докосвате или само и си ги мислено им излъчете любов, колко стъпки са направили за вас, излъчвам ви любов. Обичам. Обичам те. Сега към тялото. Обичам те. Към всички клетки във вашето тяло. Обичам ви. Желая ви много щастие. Желая ви много здраве, любов и щастие. И красота. Желая ви много здраве, любов и красота. И щастие. Кой както иска да си го каже. На всичките клетки им желаете. Желая ви много здраве, любов и щастие. Моето здраве, любов и щастие си творя аз. Вашето здраве, любов и щастие си творите вие. Нашето здраве, любов и щастие си твориме ние. Аз те приемам и признавам и ти давам място. Аз приемам и признавам колко си уникално и давам на това място. Поведнъж стига. Аз приемам и признавам, че дишаш за мен и давам на това място. Аз приемам и признавам, че работиш за мен и давам на това място. Аз приемам и признавам, че чуваш за мен, за душата ми и давам на това място. Аз приемам и признавам, че виждаш за мен. Погледнете си очите и давам на това място. Аз приемам и признавам, че усещаш докосване за мен и давам на това място. Аз приемам и признавам всичките ти сетива и им давам място. Аз приемам и признавам, че усещаш миризми за мен и давам на това място. Аз приемам и признавам, че помниш за мен и давам на това място. Аз приемам и признавам, че се усмихваш и давам на това място. Аз приемам и признавам, че говориш и давам на това място. Аз приемам и признавам, че разбираш и давам на това място. Аз приемам и признавам, че усещаш вкусове и давам на това място. Сега си погалете щитовидната жлеза. Аз те приемам и те признавам и ти давам място. Аз ти благодаря за хормоналния баланс в мен и ти давам място. Гласните струни, благодаря ви за всички изказани думи и ви давам място. Кокалите всичките, благодаря ви, че ме носите където искам. Аз ви приемам и ви признавам и ви давам място. Мускулите, благодаря, че работите и дигате за мен.
Аз ви приемам и признавам и ви давам място. Всички стави, благодаря ви, че ми давате възможност да се огъвам. Аз ви приемам и признавам и ви давам място. Кожата, благодаря ти, че държиш цялото ми тяло в една прекрасна форма. Аз те приемам и признавам и ти давам място. И че си еластично и се приспособяваш и давам на това място. Гърдите, аз ви благодаря, че съм женствена и майка и ви давам място. Жлезите, всички жлези, аз ви благодаря, че работите за мен и ви давам място. Всички кръвни съдове, всички вени, аз ви приемам и признавам и ви давам място. Кръвта, аз те приемам и признавам и ти давам място. Гръбнак, аз те приемам и признавам и ти давам място. Благодаря ти за всичко. Всички мозъци, аз ви приемам и ви признавам и ви давам място. Стомаха, приемам те и признавам за всичко, което правиш за мен. Благодаря ти, че храносмилаш и ти давам място. Всички, айде черния дроб, благодаря ти, че пречистваш всичко и ти давам място. Жлъчката, благодаря ти, че работиш най-добре за мен и ти давам място. Панкреас, благодаря ти, че работиш за мен и ти давам място. Далак, благодаря ти за всичко и ти давам място. Бъбреците, благодаря ви за всичката свършена работа и пречистване и ви давам място. Женските органи, благодаря ви, че съм жена, който има деца, че износих деца и ви давам място. И че продължих рода. Благодаря ви за това и ви давам място. Краката, благодаря ви, че ме носите навсякъде, където искам и ви давам място. Сърцето, благодаря ти за всичката любов, която чувстваш и която чувствам чрез теб и ти давам място. Всички мои клетки, благодаря ви за всичко и ви давам място. Благославям ви, обичам ви, погалвам ви, радвам ви се. Приемам ви с любов и уважение и ви желая здраве и късмет. Да сте нови, здрави и красиви. Желая ви дълъг живот. Добре. Може да чувствате едно затопляне. Длани мои, пръсти мои, благодаря ви за всичко. Благодаря, че съм тази душа в това прекрасно тяло, което ме слуша и ме носи и благодарение на което изпитвам всички прекрасни неща на земята. Благодаря, благодаря, благодаря. Обичам се. Благославям се. Желая си всичко най-добро. Аз съм здрава. Аз съм късметлик. Аз съм прекрасна душа в прекрасно тяло. Усетете го. Когато го усетите, то ще стане. Първо трябва да е визията,
усещането, радостта от това, че вече го имате. Аз имам прекрасно тяло и съм в прекрасна форма. Всичко в моето тяло работи перфектно. Благодаря за това. Благодаря, благодаря, благодаря. Връщам се тук и сега. Добре, преди да спреме записа, може да се натегнете. Поемете си дълбоко въздух. Всяка една от вас е една цяла галактика от милиарди клетки, които взаимодействат и работят за вас. Надявам се, че се чувствате перфектно. Моля да ми напишете в чата как се е качила себелюбов в тяло, от колко на колко, за да знаем дали сме свършили работа днеска. Себелюбов в тяло. Десет, 10, от 6 на 10, от 7 на 10, от 7 на 9, 10. Не съм правила такива подробни прошки с тялото. Беше интересно. Още не съм затворила и спряла записа. Сега, само за тези, които искате да сте по-здрави, трябва да стане на плюс 10 и характера, и самоуважението, и това, че сте жена, стойността. Така че който иска сега за тези от вас, които искате да продължите 3 терапии, 3 четвъртъка, с четвъртъка, който идва и още 2 през юни, цената е 39 евро, намалена от 147. Веси, моля да пуснеш линка. А за тези, от които сте от школата, има още намаление, понеже в момента си плащате курса по 120 евро, така че за вас цената е 15 евро. Така че моля да пуснеш и линка за тези, които са в школата или са били ученички или са ученички сега и са си платили дип курса. Също така тази намалена цена ще важи за пенсионерки. Ако има тук пенсионерки или някой, който в момента не печели, да се обади на Веси, за да се разберете. Веси, моля да напишеш контакти към мене, към тебе. Тези от вас, които имате здравословни проблеми, искате нещо да чистите с мене лично, да доизчиствате, си резервирайте 45 минути безплатна консултация. Повечето от вас ви познавам, така че много нови няма, но може да има на запис. Така че моля и линк за 45 минути консултация, който иска лично да работи с мен за партньорски отношения, идеален партньор или здравословен проблем. Добре, всички линкове ги имаме. Благодаря ви за участието. Мисля, че беше хубаво. Надявам се, че ви е харесало. Ако може с една дума да ми напишете как ви хареса чистенето на себелюбов в тяло. Да, значи линка е calendly.com, /Рената Русева с двойно С. Или може да ми пишете на WhatsApp Viber плюс 421 948 848 202. Това е контакт, за да ви изпратя линкове, YouTube канал Рената Русева или каквото и да е друго. Аз ви благодаря. Спираме.